я фикафяви, своето засе тя забрави. Забрави. Браво, дати! В кухнята оставен. Оставен. Да, оставен. На страна зайко съм. Авен Забравен. и сега веднага Надалече. Да избяга. Браво, дати! Браво! Това какво е? Това е картинка по това. Надалече да избяга. Рисува тук, виж, слънче. Това е зайче ли? Да си. О, да, се обърках слънче. Свършен не знае.